помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Обаче е синьо, не червено. Какво им каза на публиката, като отиде на там? На кои? На врага. Нищо, аз мисля, че има и наши там, защото 100% има и наши. Ако не са станали, ще станат. Гледам, че си отран по лицето. Ми да, битка това е, ЦСКА Левски. Това е, ние сме мъже. Добре, оставаме да се радвате честито. Мерси. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.